Здравейте, позволявам си да навляза с това кашонче в личното ви пространство, за да ви покажа какво съм си купила от колаборацията на H&M и Glen Martens. Само да кажа, че докато избирах нещата, вече нямаше голям избор, както и бюджет. Затова съм дала 105 лева, защото имах ваучер от стъпка от 10, иначе струваше 115. Много е интересно, отварям кашона, като животно. Взех си едно от худитата, като съм си взела 1-2 размера по-голямо, защото обичам да са големи. Ако е худи, свичер или нещо такова, нека си е широко, нека има обем. За какво ми е да е по мен? Няма да си вадя косата, за да го виждате хубаво, защото извадя ли ще го покрия половината. Както и трябва да скрием този топ. Okay. А първото, което много ми допада, е ръкава. Не знам дали се вижда хубаво. Обаче има много странни детайли и дизайн. Другото, което много ми харесва е патината. Супер много обичам патинирани дрехи. Не знам дали все още са толкова актуални, колкото бяха доскоро, обаче, щом са го направили такъв, най-вероятно са. Тук имаме надпис. Има Glen Martens и тук.